Здравейте! Казвам се Олга Дукат, намираме се в Център естествени идеи и сега с бебе Кристиян на 3 седмици ще ви покажем ергономичното носене на бебето. Когато носите вашето бебе, независимо в какво приспособление за носене, трябва да внимавате за 3 най-важни правила. Първото е свободни дихателни пътища, второто е добра позиция на бебето и адекватна подкрепа, и третото е комфорт, както за бебето, така и за носещият родител. Първият принцип – свободните дихателни пътища. Как постигаме това? Винаги в слинг трябва да сме сигурни, че бебето диша свободно. Трябва да можете по всяко време да видите личицето на бебето си. Височината е такава, че да можете да целунете главичката на бебето. Не трябва да има плат върху лицето и нослетото на бебето не трябва да се забива във вашето тяло. Винаги проверявайте и внимавайте между брадичката на бебето и гърдичките да има 2 пръста разстояние. Т.е. тя е успоредно с земята или дори сочи лекичко нагоре. Трябва да чувате едно спокойно, равно дишане. Ако чувате затруднено дишане или някакви хъркащи звуци, най-вероятно има някакъв проблем с позиционирането на бебето и най-добре да промените позата. Следващото, за което внимаваме. Мъничките бебета, в случая това бебе е новородено, трябва да имат много добра подкрепа на вратлето, защото те не могат да контролират главичката си, мускулите на вратлето все още не са добре развити. Така че винаги при новородено бебе слингът стига до ушичките. Едно бебе над 3 месеца, което добре стабилно държи главичката, може да му достига слинга до подмишничките и това не е никакъв проблем. Другото нещо, което е важно. Гръбчето на бебето съвсем естествено е извито, леко S-образна извивка. Не бива да се опитваме на сила да го изправим в приспособлението за носене. Тази извивка е физиологична за малките бебета, все още пазят спомен за майчината утроба. И следващото много важно нещо – крачетата да бъдат в ергономична позиция. Какво означава това? Те са, ако хванете едно новородено бебе, то съвсем спонтанно застава в тази най-добра ергономична позиция с свити краченца като на жабче. Коленцата са широко отворени под ъгъл около 100 градуса. В най-добрия случай те са по-високо от дупето или на една и съща височина, както дупето. Коленцата са свити, като свити са на подъгъл на около 40 градуса. По този начин главата на бедрената кост най-равномерно и най-добре запълва гнездото на тазобедрената става. Това служи като профилактика на дисплазията на тазобедрените стави. Това е всъщност ергономичната позиция. Крачетата не трябва да висят надолу. Другото, за което трябва да внимавате, това е правилната височина на бебето. Най-ниската точка на бебето е най-ниско на нивото на вашия пъп, може и по-високо, ако бебето е по-малко. Трябва да има много добра подкрепа. Плътът е достатъчно, но не е прекалено стегнат. Ако натиснете гръбчето на бебето и след това си махнете ръката, трябва да остане на същата височина. Ако той видимо се смъква, изгърбва се, значи слингът не е достатъчно стегнат. И всъщност най-безопасната и най-добрата позиция е вертикално отпред, пред гърдите на родителя. Така се носи до към 3-4 месеца. След това, когато бебето има добър контрол над главичката си, ако желаете, можете да го преместите на хълбок или на гръб. Какво да кажем за хоризонталната позиция поза люлка? Тя не се изключва напълно и има начин да се направи безопасно, но може да бъде малко по-трудно за начинаещи да нагласят бебето по такъв начин, че брадичката на бебето да не се притиска към гърдичките. Тоест има по-голяма вероятност, когато бебето е в хоризонтална позиция, да бъде леко изгърбено, така че брадичката да се притисне към гърдите и да се блокират дихателните пътища. Това е едното нещо, за което трябва да внимавате при хоризонталната позиция. И другото нещо, понеже в хоризонталната позиция ергономичната поза на крачетата не се получава, те не са толкова широко разкрачени. Това е другият аргумент против хоризонталната позиция. В момента Baby Wearing International препоръчва хоризонтална позиция само когато бебето случи активно
и след това препоръчват да се сложи отново в вертикалната, в най-добрата и най-безопасната поза. Тоест, след като накърмите своето бебе, да го преместите отново в вертикално положение. Какво да кажем за позицията с лице напред? Тя категорично се изключва поради няколко причини, защото особено за малко бебе гръбчето, вратлето и главичката нямат добра подкрепа. Тежестта пада на долната част на гръбнака и на слабините на бебето. Изключва се ергономичната поза на крачетата, те висят надолу. И освен това, бебето получава прекалено много стимули, когато гледа с лице напред. Едно малко бебе много лесно може да се умори. А когато е обърнато с лице към родителя, той винаги може да си обърне главичката, да заспи, да си почине от тези стимули или да погледне лицето на своята майка, което му вдъхва сигурност, че всичко е съвсем наред. Така че всъщност най-добрата позиция е с лице към родителя в вертикална поза. Всичко друго не е толкова безопасно, така че по-добре да използвате тази позиция за носенето на вашето бебе. Други правила за безопасност. Често наблюдавайте бебето, трябва да виждате, че диша свободно. Когато си го сложите в слинга за първи път, най-добре е да се раздвижите, докато то се успокои. Избягвайте непознати маршрути, слагайте си удобни обувки. В колата, в колелото се използват само специални седалки, не се използва слинг. Трябва да внимавате с горещите напитки и храни, например, защото може да падне нещо върху бебето. Когато съблюдавате тези основни три принципа, свободни дихателни пътища, ергономична позиция и комфорт, най-вероятно бебето ще бъде в безопасност и ще се чувства добре. Ако вие не сте сигурни как се използва вашият слинг, винаги може да се обърнете към консултант, който ще ви помогне и ще ви покаже как да го носите правилно и безопасно. Това е от нас. Благодарим ви!